Какво си купих от намаленията в Sephora? Първият продукт е ето тази пудра на Huda Beauty Easy Bake в цвят Cherry Blossom Cake. Това е втората опаковка, която си купувам на тази пудра и ако трябва да бъда честна, в началото имахме малко love-hate relationship с нея, но с времето започна много да ми харесва. Мисля, че открих подходящите продукти, които да използвам под нея, както и подходящо пувче за пудра, с което да нанасям пудрата, така че да не оставя сплъстен слой върху кожата ми. Моята кожа е нормална към мазна и тази пудра успява да запечата грима ми и същото време да забави омазняването на кожата, което е супер. А още по-голям плюс е, че разфасовката е много икономична. Аз лично се гримирам доста често и я използвам доста често. Първата опаковка си закупих миналата година горе-долу по това време, ноември-декември, и ми свърши чак сега. Тоест една година съм я използвала и според мен си заслужава. Второто нещо, което си взех, е ето този коректор на Tarte. От доста време му се чудя. Взех си този с сияен завършек. Доста се колебах в магазина дали да заложа на него или на оригиналния вариант, който е с матов завършек и е доста по-покривен, поне така го водят. Но честно казано ми се стори много покривен. Реших да заложа на такъв с средно покритие, който е buildable, което е супер. Цветът, в който си го взех, е 12N. Нямам търпение да тествам този продукт. В магазина много ми хареса самия апликатор, колко е голям. И ще видим дали съм направила правилния избор с сияния завършек, а не с матовия. И последното нещо е ето тази палитра на Dior, която не беше част от намаленията, но аз искам от много време и реших да си я взема. Погледнете колко е красива, паковката е много готина. А за цветовете просто няма какво да кажа. Адски много ми харесва. Това е вариантът 001 Universal Glow. И нямам търпение да я тествам. Гледах адски много положителни ревюта и смятам, че ще си заслужава. В TikTok ми излезнаха доста видеа на момичета, които са успяли да се доберат до най-различни комплекти. Аз лично не успях да намеря такива, но все пак вече са минали няколко дни от намаленията, така че предполагам, че част от продуктите вече са изкупени. Ще се радвам да ми напишете в коментарите дали сте тествали някой от тези продукти и също така, ако сте успели да си купите нещо от намаленията в Sephora, то какво е то.